Ох, ако ви кажа, ще ми се смеете. Винаги се опитвам да имам супер чисти обувки. Кой детайл променя най-много външния вид на колата? Джантите, боята, фаровете? Аз определено винаги се опитвам да имам супер чисти обувки. Една чиста кола с мръсни обувки не върви. Джантите и гумите трябва да светят. Кой е най-скъпият ремонт, който сте правили по ваш автомобил? 2000 евро. Добре, а за какво би бил той? Ох, ако ви кажа, ще ми се смеете. Също? Страничните огледала, като натиснеш на копче, така се прибираха. И те работи функцията. Изпя да работи. Много се досех и платих и го правихме. А какъв автомобил карате? С-класа Мерцедес. Тук трябва да отговаряте с мит или истина. Ксеноновите стени светят по-ярко. Ти казал, че е мит. Правилно. Ксенонът е по-дълготраен от лед. Мит също. Правилно. Лед светлините загряват по-малко от ксенона. Определено по-малко загряват. Добре, заповядайте 200 лева и безплатен регулаж за фаровете от Ксенон и Лед център. Знаете ли, че могат да ви сменят старите автомобилни кружки с нови LED такива за под 1 час? Очакваме ви в Ксенон и Лед център.